Най-старото дърво в двора на манастир, Рождество Богородично в Бургас, се срутило внезапно този следобед около 17 часа и 30 минути. Рухването е заснето от охранителни камери на Светата обител, като кадрите показват как дървото пада без външна намеса. По време на инцидента не е имало силен вятър, а за щастие няма пострадали хора. Случаят не е изолиран, това е третото поред дърво, което пада сеам, изтръгвайки се от корените си. По думите на монасите проблемът е дългогодишен и е свързан с възрастта и състоянието на растителността в двора, която вече представлява реална опасност. Игуменката Ксения алармира, че от близо 3 години търси съдействие за извършване на санитарна сеч на опасните дървета. В повечето случаи обаче манастирът получава откази или оферти с твърде висока цена, които не може да си позволи да плати. От обителта отправиха публичен апел за помощ. Надяваме се сега и призоваваме община Бургас да се включи. Обръщаме се и към всички бургаски граждани и организации, които могат да помогнат, както с разчистването на падналото дърво, така и с обезопасяването на останалите, заявиха от манастира. За още новини, не забравяйте да последвате стадото.com.